Сега имам среща по Zoom с Благовест Белев, основател на BlockchainBG и съучредител на Българската биткоин асоциация, за да се потопим в криптосвета. Здравейте, Благовест, как сте? Здравейте, много добре. Благодаря за поканата. Айде да почнем от това събитие. Добре сте дошъл. Да започнем от това събитие, наречено листване на борсата на Coinbase. Това е голяма борса за криптовалута. Защо предизвика такъв фурор тази новина? Ами това е първата и най-голяма компания, която се листва публично на борсата, свързана с криптовалути. И е много интересно да видим пазара как ще я оцени, тъй като все пак криптопазарите са паралелни отвъд нормалните борси и до сега не сме имали реална оценка на такава компания. Та всички очакваха да видим каква ще е реакцията. Около 90-100 милиарда е оценката на Coinbase, което я слага наравно с една от най-големите компании в щатите, да кажем около топ 100, топ 150 компании с такъв размер. Така че смятам, че е голям успех. И самата компания като обща оценка е малко под 10% от пазарната капитализация на самия биткоин. Така че това просто ни дава някакви така възможности за преоценка на всички тези пазари, които имаме. Кажете, моля ви, как функционира една борса? Това е екшенч за криптовалута. Как работи едно такова нещо? Визирате Coinbase ли? Да, например Coinbase. Но тя не е единствената, има много такива, нали? Да, има много такива. А Coinbase самата е много комплексна компания, тя не е просто борса. Има много различни видове услуги, но най-основните й са професионална борса, където свързва по-професионални инвеститори или големи компании един с друг. И удобна мобилна апликация, която да може да се използва от всички абсолютно. Супер лесна и красива и приятна за работа. Разбирам. Това са две паралелни неща. И отделно тя, като компания Coinbase, обслужва огромната част от големите финансови компании в САЩ и не само, които навлизат в сектора. Предизвиква се толкова голям шум около нейното превръщане в публична компания, защото мнозина анализатори казват, че това било сигурен знак, че криптовалутата от нишово явление се превръща в мейнстрим. Вие приемате ли такова нещо? Определено това е още една стъпка. Това не е единствена, нито първата, нито вероятно последната такава стъпка, но е важно така крепътен камък, който е необходимо криптосектора да премине. Виждаме подкрепата на почти всички големи финансови компании тази година и миналата и смятам, че този тренд ще продължи. Все повече компании ще обявяват, че публично притежават биткоини или по някакъв начин ще ги използват, било то за приемане на разплащания или за прехвърляне на средства или за съхранение на средства. Това всъщност служи за увеличаване на стойността на биткоина. Пазарната стойност непрекъснато расте. Аз, впрочем, четох едно ваше интервю преди няколко месеца, в което казвате, че няма да е чудно, ако биткоина надхвърли и 100 000 долара. Но това беше още преди този голям скок. Вие абсолютно го предсказвате, това, което се случва в момента. Ами така е. Покачването на цената е следствие на всички тези неща, които се случват. Тоест, цялата това признание на сектора и на биткоин, цялото нарастване на интереса следва нарастване на интереса от всички видове инвеститори и покачва търсенето на криптовалутите. Как, как се възприема? Защо при положение, че за него на практика няма нищо? Ами това е малко философски въпрос. Понятие. Зад много неща не седи нищо. Особено зад парите, генерално, трябва да си обясним това какво са парите. Зад фиатните пари на държавата също не седи нищо. Зад златото също не седи нищо. Седи една мрежови ефект, че ние всички вярваме, че даденото нещо е добри пари. И го използваме и го приемаме.
В биткоина, ако се анализира добре като свойства и функции, които може да изпълнява, може да бъде много-много по-добри пари от всяки вид, който познаваме в момента, включително и от златото, включително и от фиатните държавни валути. Защо? Зад него седи концепцията, че той не е контролиран от някаква централна банка и не е контролиран от държавата. Заради не това просто... ли? Това е един от важните елементи, не е единствения, но е ключов елемент и то не просто не седи голяма държава или банка, ами контролът върху него е така децентрализиран, че е необходимо огромен консенсус между всички видове потребители, бизнеси, програмисти, миньори, над 75-80% от тях да се съгласат за някаква промяна, за да може тя да се случи. Това го прави изключително стабилен и устойчив. И същото време, ако има проблем или враг, някой, който да го заплаши, всички тези хора, които изборих преди малко, много бързо ще се обединят над ново работещо решение, така че биткоин да се промени и да избегне заплахата. Тоест, то е една много резистентна и добре адаптираща се мрежа от поколение, което не сме виждали до момента, просто защото интернетът сега е навлязнал до такава степен в нашия живот. Добре, какво се случва с останалите над 1000 криптовалути? Интереса към биткоин дърпа ли и тях нагоре или напротив? Да, дърпа ги. Голяма част от тях ги дърпа. Всички тези цикли, които се случват на няколко години около криптопазара, първо се диктува от биткоин интереса към него и след това се прелива към голяма част от другите, което е напълно естествено. Голяма част от останалите криптовалути са супер спекулативни. Смисъл, че голяма част няма да успеят да направят това, което искат да направят, което се опитват. Те всъщност какво се опитват да направят? Каква е мотивацията да създадеш криптовалута, примерно номер 1561? Много добър въпрос, защото мотивацията е много различна и повечето хора отъждествяват всички криптовалути като биткоин. На практика, тези, които са подобие на биткоин, са една шепа, не повече от 10, да кажем, от всичките, да кажем, от топ 100 криптовалути, не повече от 10 са подобие на биткоин. Има други такива, които са, примерно, подобни на Ethereum, която е платформа отвъд нуждата за пари, която може да децентрализира софтуерни програми и да добавя доста допълнителни приложения към тази функция на технологията. Има доста конкуренти на тази платформа Ethereum и има още страшно много неща, които се наричат криптовалута на разговорен език, но те са реално криптоактив. Те представляват, примерно, един вид акции, така ако мога да го прилича, нещо най-близко приличащо до акции, на платформи, които се занимават с криптосектора, но те самите не са криптовалута, те не се борят да бъдат пари. Какво представлява, например, Dogecoin? Те са модерни напоследък. Dogecoin четох преди да влезна в студиото, че са поскъпнали. Да. Една от тези, които са от шепата клонинги на биткоин, на практика тя започва като шега. В момент, в който всички криптовалути върват нагоре, това беше 2014 година, всички, без значение каква е, започва да върви здраво нагоре, щом се появи. И Dogecoin беше просто като подигравка с целия тренд. Много отдавна самия създател на Dogecoin не се занимава с тази криптовалута, но остана едно такова ядро от привърженици, което през годините продължаваше да натиска тази валута, да продължава да бъде популярна и по някакъв начин интересна. На практика тя не предлага нищо, което биткоин или другите участници не предлагат. С нищо не е по-иновативна, освен че е един абсолютен парадокс и тролове като Илон Мъск успяват да се забавляват по този начин. Аз лично не вярвам, че това нещо има някакво, кой знае какво бъдеще, но е любопитен феномен. Добре, кой е клонинг на биткоина, какво ги различава тогава? Ако ми разрешите леко да ви провокирам. Да, радвам се да ме провокирате, обичам така различните гледни точки. Какво ги различава ли? Различава ги факта, че защитата, компютърната защита на миньорите, която е в биткоин, е една единица и много нули по-голяма от тази в Dogecoin, първото което е. Второ,
приемането, което има в целия свят, е в много пъти отново в полза на биткоин. Тоест, едва ли ще видим скоро някоя финансова институция, която да сложи част от активите си в Dogecoin. И приемането е едно от най-важните неща в крайна сметка. Коя от всичките тези платформи ние ще изберем като общност, като цивилизация да използваме? И тук има един много голям мрежови ефект. Нали? И ние с вас днес можем да направим нова социална платформа, но надали ще успеем да накараме останалите хора да минат в нея, не да са в Facebook, Instagram и другите, които вече са се наложили. Така че мрежовият ефект е особено важен. Отговорихте ми хубаво и убедително, благодаря. Кажете ми как си представяте бъдещето на криптовалутите като цяло и в частност на биткоин. След 10 години, например, ще се плаща ли масово с него или пък ще бъде наложен така, както е златото в съзнанието на хората, като някакво средство за съхраняване стойността на техните активи? Силно подозирам и очаквам да се използва и за разплащане, тъй като системите, които ще позволят това в момента в разработка, и по един или друг начин ще заработят. Дали това ще бъде чрез така наречения Lightning Network, който набира популярност, дали ще бъде чрез някоя друга система, конкурентна като Ethereum, биткоин ще се използва за разплащане, иначе той няма да има бъдеще, според мен. Паралела с златото не е много удачен, защото златото е миналата система в историята. Тоест, ако погледнем една еволюционна прогресия, ние сме имали злато, което е било супер удачно и стабилно в продължение на много хиляди години. И след това е било изместено от така наречените фиатни пари без покритие. Няма как следващата система да зацикли на нивото, което златото е зациклило в момента. Със сигурност тя или ще се развие и ще стане по-употребяема, или ще умре. Тоест тази ниша, която златото си има, вероятно ще остане, макар че след 10 или повече години вярвам, че някоя криптовалута вече значително ще измести златото като съхранителна стойност включително. В този ред на мисли искам да ви попитам какво мислите за опитите на редица централни банки, в това число тази на Китай, ЕЦБ, в Съединените щати също се обмисля такъв вариант да се създадат дигитални валути. Дигитален юан, дигитално евро, дигитален долар. Как се съвместява това и каква е връзката с криптовалутите и как си представяте бъдещето на световната финансова архитектура изобщо? Това е хубав въпрос и вие много добре ги наричате дигитални валути, защото те са такива, те не са държавни криптовалути. Трябва много хубаво да направим разликата между двете. Разликата с това, което предстои да се случи с китайския юан, да кажем, и текущия китайски юан, който наблюдаваме, не е особено съществена. В момента там, така или иначе, голяма част от разплащанията се случват електронно, чрез Alipay или WeChat Pay, платформите, които са популярни там. Огромната част от парите, 99% са електронни и дигитални и се разпространяват така. Създаването на паралелна система, която ще наречем дигитален юан, няма да промени съществено нищо, тъй като разплащането ще остане подобно, просто може би ще се смени платформата, която китайците ще използват, а контрола върху паричната маса ще си остане на китайското правителство и това няма да се промени. Докато и основната идея зад криптовалутите ние да имаме децентрализация на властта и на контрола, така че да не може една държава или шепа политици да решават какво да се случи с паричната маса на хората. Да е необходимо 75-80% консенсус от народа и от потребителите, от бизнесите, за да може да се промени нещо. А иначе всички тези нови дигитални държавни валути ще останат напълно под контрола на държавата, която така или иначе и днес постепенно се проваля в управлението на парите, както и в историята са се провалили всички държави. Защо смятате, че това е проблем? В какъв смисъл се провалят? Имате предвид това безконечно печатане на пари и трупане на дългове държавни? Да, това е основният проблем. Просто в по-зрелите и по-дисциплинирани държави се случва постепенно.
А в по-банановите републики, които бяхме и ние 90-те години, се случва изведнъж. Последната криза, която наблюдаваме тази последна една година, ни показва какво се случва и в САЩ, и в Европа, и с лихвите, и с общата парична маса, за която ние си плащаме вече с някакъв вид инфлация и тепърва ще има да си плащаме заради всичките стимули, които се правят от държавите. Така че това е... рано е да го обявим като пълен провал, но върви в посока на проваляне, тъй като темповете на растеж на паричната маса и на печатането стават все по-големи с всяка една следваща криза. И това, тази система може би да има още 10 години живот, но силно вероятно да няма още 30 или 50 години живот. А какво смятате, че ще стане, когато тази система спре, когато изсвърши живота? Какво ще смятам, стане? Че ще бъде изместена от това, което е по-адекватно в текущия момент и вярвам, че това ще бъде някоя от криптовалутите, които продължават да се развиват с много голяма скорост. Силно вероятно това да бъде биткоин, етериум или някой техен конкурент. И вероятно да се случи между 10 е рано, но 15 до 30 години съм много, много голяма вероятност слагам това да се случи. Много интересен разговор, имате интересна гледна точка. Благодаря ви, пазете се и бъдете здрав. Благодаря и аз.